И здравейте хора, аз съм Виктор и днес ще играем на Майнкрафт в сървъра Gameplay България. IP за сървъра ще има в описанието на клипа. Сървъра не е премиум. И да, тук с мен е... Не си. И аз сега... аз съм започнала клипа. И аз сега започвам да снимам клип. И днес... Играем в... Казах го вече. Знам. Днес ще започнем оцеляване. Защото... не знам. Защото не знае. Да. Защото някой да правим сървъра. Така, и някой да правим. Аз само да вляза в сървъра и започвам клип. Добре. Колко минути е клипът ти? По 10. Ще го направя на две части. И аз съм. Така, хора, тук... Той не го гледайте. Така, само... Ще да... Тя ми връчи IP-то, защото явно съм го махнала. Добре, чакай само секунда. Ще спра за малко клипа, само да кажа, извинете, но ще си китнем работи, т.е. ще напишем кито сири, така, и ще спра клипа за малко, до след малко. Айде, чао. И здравейте, отново съм тук. Ще влизаш ли? Влизам. Добре. Извинете, че ще китнем, но просто не ми се оцелява толкова дълго време. В някой друг клип, когато се развием повече, обещавам ви, че ще... Защо падам от света? Не знам. Обещавам ви, че ще махна кита. Ще ги изхвърля. В клип даже ще го направя. За да не ми казвате, че ти читваш, не ставаш за нищо и такива работи. Затова ще го направя в клип, ще изхвърля всички работи. За да не ми се нахвърляте. Да. Как се казваш? Да грея Бекс. Как? Ще ти го напиша след малко. Стои съм аз. Добре, изчакай, стигаме би. Добре, аз започвам клип. Почвай. Здравейте, аз съм днес тук с мене Виктор, и днес снимаме в... Gameplay България. Защото Да. и двамата не знаем. Защото ни беше скучно и решихме да снимаме. Нали така? Да. Разбрах. С- И сега на къде почваме? И Така, само да кажа, и аз снимам клипове и ще ви помоля да се абонирате за моя канал в YouTube. Така, къде си? Аре. Тук съм. И аз се надявам да се абонирате, харесате клиповете и продължавайте да ги гледате. И да. Така, китнахме. Кажи, че китнахме. Китнахме. Да се стрелям ли по-ренки? Има ли ПВП? ПВП, не знам. След да ми. Първо ти. Без да се бием, става ли? Да. С празна ръка. Охо, да. Аре. Няма. Пише, че уж няма. Сега има. Я чакай, има... Кое ниво си ти? Аз съм 0. Ти написал, ти китна? Да. За полшенки такива да си дигаме левела, имаш ли? Да. Айде да ги ползваме заедно. Не. Какви са тя гъри? Тук не може да се чупи. Айде да се спрем на едно място и да си дигна левела, ако обичаш. Чакай, ще обера малко. Имаш ли храна? Чакай. Имам, да. Добре.
Аз забравих да си оставя мучиките на мучиката нещо. Аз съм 18. Аз съм 17. Аре. Айде да живеем някъде в скрита къща. Или ако искаш да си направим това къща и да я сещаш. Нали са сети? Да. Да я защитим. Или не знаеш как се прави. Знам. Той може ли да се чупи? Той може! Да, бе, то не се е лесно къщата. Бах ти, идиота. Чупи. Може ли без такива думи, защото и малки деца не гледат? Нещо са много известни, ама айде. Колко най-много гледания си имал? Няколко. Колко? Колко трябва. Колко де? Ама грижвай де, какво чакаш? Ама аз сам си хъбя... Чакай. Дръпни се малко. И чакай. Да, бягаме бързо. Не беше сложил табели и не си беше лесна къщата, щяхме да реснем и да се запазим. Не може. Аз тук съм играла, съм правила, честно да ти кажа, един път го направих. Откраднах къщата. Не това беше много гадно. Викторе, Оу. елай за малко. Качи са горе. Къде горе? Елай, ела тук. При мен. Къде? Къщата. Ти къде си между другото? Ти как се казваш? Кинет Хан. Ще се телепортираш ли? Не. Да. Я чакай. Да. Качи са тук. Чакай. Ако нямаше табели... мале. То пак всичко си вейтно. Бягай бързо, бе, бягай. Стоп. Защото ако влезе в сървъра, е край с нас. Ама, тук има ли ПВП? Не знам. Ела тук. Ще ударя с Морков. Абе! Край с нас. Айде, не искаш тук. Мога да изляза и... Малко гриф. Но обичам на хора, където не са си защитили къщата да е грифна. Чи? Не много, ама не се като. Също така, ако искате линк към текстчър пака ми, не. Няма да получите линк към текстчър пака. Оля, че аз след малко трябва да свършвам клипа. Може да? След малко ми свършва времето. Аз съм на 6. Аз съм на 9-та. И какво ще кажа? Да, между другото играя с едно момче, обаче не снимам клип. И там викам, стига сме вземали, и аз му казвам, стига сме вземали от хората. И той вика, но откъде да вземам? И аз викам, от природата. То от цялата природа от хората, често да ти кажа. Вече. От майка. Много ми гадно. Ти знаеш ли, ще паузирам за малко видеото и ти го ползвай, искам да ти кажа нещо.
Добре. Ами аз